Богата програма за посетителите на част от музеите в град Казанлък са подготвили екипите на Художествена галерия и Исторически музей Искра в нощта на музеите тази събота на 18 септември. За първа година галерията отваря за нощно посещение и двата си филиала – къща-музей Дечко Узунов и къща-музей Ненко Балкански. Всъщност нашата нощ започва още от сутринта в 10:30, когато ще работим с най-важната, според мен, публика за една музейна институция, именно децата. Ще има така творческо ателие за деца, в което ще бъде представена и една много любопитна за най-малките любители на изкуството книжка за Владимир Димитров Майстора. Част от събитията в програмата са представени на детската книга на Кристина Тожарова за живота на Владимир Димитров Майстора от 16 часа, а от 21 часа в фоайето на галерията и музея ще започне концертът на Джанго Кац, които ще представят живия ритъм на джипси суинга. Стефан Вълдобрев ще зарадва посетителите с акустична вечер и неговата книга за песните от 18 часа в къща музей Ненко Балкански. Всички експозиции и събития в галерията и музеите ще бъдат със свободен ход от 16 до 24 часа.